Вяра, добър вечер. Добър вечер, Бойко. Като кажем избори по гръцки, си представяме митинги, знамена и много страст. Това ли виждаш в Атина, Вяра? А ти като каза страст, гледал ли си филма "Моята голяма гръцка сватба" или да оставим сватбите за неделя, но "Моята голяма гръцка свалка"? Не, честно казано. Така и предполагах, но в момента тук е подобна атмосферата, обещания както при избори. Естествено, но най-интересното е, че това е един филм, който в Гърция се прожектира, бих казала, вече 35 години, с сюжета фамилии, които враждуват помежду си. В момента това са Папандрео и Караманлис, естествено имало и други, но единични политически фамилии. Защо е този еднакъв политически пейзаж тук в Гърция? Това е интересното и това са така въпроси, които чуждестранните журналисти повдигат. Мислех малко по-късно да въведа тук госта, който ни е в студиото, но защо пък не е тук, за да го попитаме за тези еднакви политически имена тук в Гърция. До мен е преподавател в Атинския университет, доцент Йоргос Плиус, който между другото прекрасно говори български, така че интервюто ще ни е на български. И да започнем с това. Защо са толкова еднакви имената в политиката в Гърция? Политиката в Гърция е олицетворена, така да се каже. Има някакъв всеобразен култ към личността. Не само при вас го имаше, но и при нас го има това нещо. Бих казал, че това е характерно за страни и за тези общества, където все още е силна традицията. Традиция не като навици, но като дух, като менталитет. Така че в тези обстоятелства политиката е олицетворена. И това естествено влияе и върху кои ще избират за вождове на партиите и така нататък. Но как се правят реформи Правят се реформи. Разбира се, лицата, персоните е едната страна на проблема. Другата страна са политиките или политиката, която всяка партия следва и реализира. Въпреки че имената са еднакви, може да се каже, че политиката не е еднаква. Нито политика на днешния министър-председател е същата, както политиката на неговият Чичо ли как се казва? Чичо. Да. Нито политиката, която обещава Папандрео, Георгиос Папандрео, същата, както на баща. Господство на фамилиите в политическия живот на Гърция го наблюдаваме не само на върха. Може да се наблюди и на по-ниските иерархични нива. Интересно ми е, според проучванията, Нова демокрация е с 5-6 пункта зад ПАСОК. ПАСОК се смята за победител на тези избори с интрига. Разбира се, дали ще може да състави правителство или не. Но да обсъдим хода на Караманлис. Едни го коментират за предсрочни избори. Това са фактически за 5 години. Има 2 пъти предсрочни избори, 3 пъти избори в Гърция. Доста често, за една европейска държава, толкова много избори. Какъв е този ход на Караманлис? Едни го коментират като политическо самоубийство, други казват страхотна политическа маневра. Има, така да се каже, има два начина да отговорим. Първо, че той нарочно, някой казва, че нарочно Караманлис иска да загуби тези избори, с оглед ПАСОК да дойде на власт и да се справи с проблемите, които ще водят от некогата до загубата, така да се каже. Има едно друго мнение, което го срещаме последните дни сред журналистите главно, според което нещата са още по-лоши от това, което знаем. Така че по-добре сега да имаме избори, за да се избере едно правителство, което ще е, така да се каже, по-силно, ще има по-голямо доверие от гражданите, за да може да се справи с тези проблеми и да наложи, така да се каже, мерки, които не са популярни. Това ми напомня за една английска максима, че след поражението в битката, другото лошо нещо е победата.
Това ли цели в момента Караманлис за Папандрео? Папандрео ще бъде изправен пред една, бих казала, катастрофална икономическа ситуация. Да. Огромен бюджетен дефицит, над 370 милиарда външен дълг, 10% безработица. Ще успее ли със все пак тази по-мека програма, която виждаме, защото на Караманлис програмата е с доста драстични антикризисни мерки? Да, гражданите усещат тази безисходица. От една страна те искат смяна, те искат да дойде едно друго правителство, което може да им даде нещо повече, но от друга страна разбират, че това не е толкова лесно. Така че те може ли да избират, може да дават тяхното предпочитане към ПАСОК, но не от сърцето им. Те не са ентусиасти, като в други случаи. Те може да гласуват повече за ПАСОК, но не от сърцето. За това, че няма да е лесно нито за ПАСОК, ако дойде на власт. Аз прегледах тук пресата от 2 дни, откакто сме тук в Гърция и ми направи впечатление, че все едно чета българска преса с гръцки превод. Задължения за болници, огромни проблеми с еврофондовете, с парите от Европейския съюз, в общи линии проблемите в България са същите. Ще трябва ли и ние да чакаме 20 години членки на Европейския съюз, повече от 20 и все още да имаме същите проблеми? Според моето мнение, в Гърция днес изживяваме един остър сблъсък между модерните институти от една страна. Ние сме в Европейския съюз, участваме във всички органи на Европейския съюз, гласуваме и така нататък. От друга страна, в ежедневния ни живот, в политическия ни живот, живеем още с традиционния менталитет. Затова един от по-големите проблеми е корупцията. Както и в България. Както в България. И Папандрео идва. Тоест трябва да напишем, за да се върнем с началото на нашия разговор, един по-съвременен сценарий на този филм, който вече тече толкова години в Гърция и навсякъде. Бойко. Благодаря на Вяра Анкова и на нейния гост.